който се случи и се случва в рамките на изминалите 2 години. Много се вълнувам да се притеснявам, ще ме извините, но не съм говорила пред публика. Ще си позволя да свържа нашата презентация с предходната по биология последния начин. Връзката е с хербария и известната американска поетеса Емили Дикинсън. Тя казва следното в едно свое великолепно стихотворение. Да се направи прерия е нужно пчела и градина и една мечта голяма. Дори мечтата само стига, когато пчела и градина няма. И ще дам думата на госпожа Младена Шуманова да представи част от това. Да, и тъй като говорим за мечти, аз пък ще ви задам един въпрос, като тези от вас, които са върнали поне една голяма мечта в ученическите си години, нека да вдигнат ръка, за да се преброим, да видим колко души са успели да преброят, да споделят, т.е. да осъществят една голяма своя мечта. Чудесно! Нашето време всъщност ще е време за мечти, да ви насърчим да мечтаете по-често, да отделите по 10-15 минути на ден за мечти, защото мечтите и хобитата трябва да бъдат все по-изявени и да има повече време за тях в учебния процес и в училище. Именно нашата презентация на медиите средство за развитие на гражданската култура, творческото мислене, социални и емоционални умения, всъщност това е един проект, който е сбъдването на една ученическа мечта и малко ще разкажем повече за нея. Първо, какви са ползите от работата с екипа в междуучилищната телевизия. Формира се гражданска позиция, развиват се комуникационните умения, също така развиваме творческо мислене, креативно мислене. Може да дадем пример за употребата и на изкуствения интелект в нашите проекти. Ние все още ползваме модерните приложения, които позволяват да се правят видеа направо само по картинки и по зададени от човека въвел информация параметри. Все още тези приложения не ги ползваме, правим си за момента видеята сами, да се монтират, но разбира се в бъдеще бихме могли да караме тези приложения. Интересното е, че използвахме изкуствения интелект за едно документално видео и именно благодарение на срещата ни с журналистката Магдалена Тигова, защото учениците успяват да формират не само гражданската си позиция и комуникационните умения, но също така развиват креативността си, защото се срещат с много нови интересни хора. Именно госпожа Тигова сподели на нашия интервюиращ, че тя е направила интервю с Клеопатра посредством изкуствения интелект. Така и на Александър, който е създателя на нашата телевизия, му дойде идеята да направи интервю с Бока Склепи, за който ние споменаваме в едно от документалните ни видеа. Отново се връщаме на големите мечти и именно човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му. И ето го нашия главен герой днес, който ще да представи много по-добре тази презентация от нас. Това е Александър Русков, който в момента е 7-ми клас в средно училище Свети Кирил и Методий. Всъщност негова е идеята за телевизията, а от нас учителите е подкрепата и помощта да се случи неговата мечта. Може колежката Рускова да разкаже малко повече как точно станаха нещата. Нещата се случиха по един съвсем такъв непредвиден за мен начин. Бяхме ангажирани учителите след един училищен ремонт да почистим училището и това винаги го правим. Но Александър изяви желание да дойде да помогне съвсем доброволно това да се случи. След това разказва историята пред БНР, между другото аз няма да знае точно тази история от него лично, а е научих от интервюто му по радиото, което също е впечатляващо. Но той разказва историята, че на него един захвърлен вестник в училищния коридор и му е хрумнала идеята за създаване на училищен вестник. След което обаче, след няколко минути разхождайки се по коридора с този вестник, който между прочим учителско дело, е бил, той вижда един екран пред учителската стая, един телевизор и решава автоматически да направи телевизия. Хубаво тази идея, която идея естествено да направи във втори клас е доста трудно осъществима. Той споделя идеята с училищния психолог и с други учители от училището и активно работи в тази насока, като измисля различни
начини и варианти, снима с любителска камера, с полупрофесионален фотоапарат и развива идеята чрез училищния психолог. Госпожа Младена Шумова ще ви разкаже. Така, как стана всъщност съвместната работа, тъй като аз съм педагогическия съветник на професионалната гимназия по транспорт, а колежката Калина Иванова е психолога в средното училище. Ние имахме една обща среща, на която присъстваше госпожа Оля Зарова, директор на професионалната гимназия по транспорт. И когато специалистите от училищата, особено педагогическите съветници и психолозите работят в екип, се получава нещо хубаво, тъй като госпожа Калина Иванова сподели за мечтата на Александър. Оказва се, че и ние имаме ученик в професионалната гимназия по транспорт, ученика Александър Георгиев, който още в 12 клас успя да създаде архитектурата на сайта, който виждате в момента, а логото, с което днес тук сме ние и рекламираме, е изработено от Александър Георгиев от 7 клас. Какво означава логото на междуучилищната телевизия? Плюс това е всъщност една телевизия, която е много повече от телевизия и дава много повече добавена стойност и на учениците, и на родителите, и на обществото. Учениците, които работят в екипа на междуучилищната телевизия, се научиха да работят без страх, да правят интервюта. Първите интервюта бяха много трудни, защото младежите се притесняваха, говориха много тихо пред камера, също така покачиха от своята мотивация и за учене. Имаме пример на ученик, който показва много добри резултати в часовете по философия, след като започна да идва на нашите извънкласни срещи, тъй като те се провеждат обикновено извън учебно време. В местното читалище ползваме залата на библиотеката и този младеж от тройки по философия първи срок стигна до шестици втори срок, защото се включи много активно в екипната работа и при него всъщност проблема беше, че трудно се концентрираше в час и също така имаше голям страх да говори пред публика и да говори да споделя своите мисли пред съучениците си. И благодарение на практика играта, която ние провеждаме в междуучилищния екип, той всъщност стана по-концентриран и започна да се справя по-добре в разказвателните предмети. Това е една от най-големите ползи. Вие може всъщност да посетите нашия сайт, да видите с какви хора сме направили до сега интервюта. Имаме доста популярни личности, които са ни гостували в град Сливница. Ние сме използвали възможността да направим интервю с тях. Имаме също така много обучения, които сме провели за 2 години. На 16 декември, сега 2024, междуучилищната телевизия навършва 2 годинки. Първото ни обучение беше проведено от госпожа Мацолова, за което много сме благодарни. Тя безвъзмездно дойде в Сливница и ни обучи как да говорим, как да държим микрофона, също така как да избираме тема за материали. Имахме обучение и на главния редактор на School Media Мария Милкова, която пък ни разказа как да правим въздействащи видеа. Участвахме наскоро в един голям проект на Сдружение Безопасни детски площадки и представихме документалното си видео „Мисия съкровището на Сливница“. Официалната му версия ще може да я видите обаче през август, защото сега имаме допълнителни кадри, които ще бъдат включени от светилището на Бога Скеби и там ще бъдат включени тези моменти, в които Александър реши да направи интервю чрез изкуствения интелект с Бога Скеби. Много интересно се получи интервюто. Какво всъщност отговори Бога Скеби чрез изкуствения интелект. Имаме също така участие в една конференция за София град, която се проведе през април тази година, и участие в 14-тия национален конкурс на Фондация Ценности, за което тук можем да преминем на следващия слайд. Това са всъщност всичките ни материали за нас, които са излезнали в медиа или на сайт. Първата всъщност статия излезе на сайта на ВЛО София област. Имахме гостуване Христо Ботев в вестник Азбуки, статия в Разлинишки вестник. Стоилка Арсова, която е директор в Борика, ми дава своя коментар, тъй като тя е една от първите ни интервюирани за междуучилищната телевизия. Досекът с младите и предаването на знанията за родовата памет изпълва радост и гордост. Темата на интервюто с нея беше във връзка с Васил Левски,
и с това, че той някога е посетил град Сливници, вероятно при нейн родственик е бил скрит, докато се е намирал в град Сливница, така че ние чрез междуучилищна телевизия учим история, учим биология, учим почти, може да се каже, всички предмети незабелязани. Просто по време на забавление, на работа и чрез срещи с интересни хора. Ние сме приготвили едно видео, което всъщност е изработено. Ето тук са някои от снимките, които показват нашата работна среда. Това видео всъщност е изработено от Александър Руском, за който ние сега споделихме. Мисля, че то само със себе си доста говори, така че изгледайте го, то е кратичко. шестата власт, така че е много важно, искам да казвам на съведнъж, като говорите, че повечето време не може да се гледа и всяка роли. Така че много важно е да сме скромни, скромността краси човека, но пък е важно и да си показваме резултатите, защото по резултатите ни следят и ни оценяват. Сега имам удоволствието да